Луксозната марка на закупената от Geely шведска компания Volvo Polestar представи в Мюнхен готовия за серийно производство SUV Polestar 3. Автомобилът, който ще се сглобява в заводи в Азия и Европа, е дълъг 4 метра и 90 см, широк 2 метра и 12 см и висок 1 метър и 63 см. Междуосието е 2 метра и 99 см. Клиренсът е 211 мм. Багажникът има обем от 484 до 1411 литра. Задвижването на Polestar 3 става от електромотори с мощност 490 или 517 конски сили и въртящ момент 840 или 910 Нм. Ускоряването от 0 до 100 става съответно за 5 и за 4,7 секунди, а максималната скорост и в двата случая е 210 км в час. Батерията с напрежение 400 В и капацитет 111 кВт-часа е литиево-никелово-манганово-кобалтово-оксидна. Тя може да се зарежда на мощни 250 кВт станции и осигурява автономия до 560 или до 610 км.